Здравейте! Предвид падналите наскоро ниски температури и опасност от измръзване, ще ви покажем методика, по която може да гледате пъпки за измръзване. За целта ще са ви необходими леторасти, резници, които се взимат от насаждението, задължително от чепа, с част от стария чеп, ето по този начин. Накисват се във вода при стайна температура за 1-2 дни. Това се прави с цел да набъбнат пъпките, за да се виждат по-добре дали са измръзнали или не. Сега ще ви покажа два начина, по които да правите отрезите. Единият е вертикален, по този начин, с браснарско ножче се отрязва част от пъпката. Ето тук се вижда, че пъпката е загинала. Виждате колко е кафяво. Ето. Вижда се, че цялата пъпка е измръзнала. Включително и заместващите очи. Ето това са заместващите. По принцип главните пъпки са по-студоустойчиви, са по-чувствителни на студ, а заместващите са малко по-студоустойчиви, издържат при температури 2-3 градуса по-ниски, отколкото главната пъпка. Но леглото е зелено. Леглото на пъпката, ето това е зелената част, но въпреки всичко пъпката е измръзнала. Вижда се, че е кафява. Това е единият от начините. Другият начин, ето така хоризонтално, пъпката се реже веднъж или два пъти, вече в зависимост от това как сте направили отреза. Тази пъпка отново е загинала. Виждате, цялата е кафява. Това е и заместващите пъпки също са загинали. Това се вижда леглото тук отдолу. Леглото на пъпката. Ето това зеленичкото малкото в средата. Но и то, както се вижда, и то е загинало. Ето така правим още веднъж. Целият летораст загинали. По този начин се гледат пъпките от първото до 15-то око. Тук се вижда леглото, но пъпката беше загинала. Разбира се, пъпките може да са загинали не само от ниските температури. Да речем под минус 15 градуса. Може да е някакъв физиологичен проблем. Както имаше и много суши в последните години, леторастите не озряват добре. Това също може да е една от причината за загиване на пъпки, за измръзване. Ето това е жива пъпка. Вижда се зелената част. По този начин от първо до 15-то око се отрязват пъпките, записват се и процента на загиналите пъпки се изчислява. Което ни дава процента, с който трябва да увеличим натоварването при резидбата. Ето това е здрава пъпка. Виждат се и заместващите.
Добре, ето това са заместващите пупки. Това е от нас. Благодаря ви за вниманието.